В края на миналата година стана ясно, че в начално училище Свети Софроний и Врачански ще бъде извършен ремонт. Финансирането е получено след изготвен и одобрен инвестиционен проект за въвеждане на мерки за повишаване на енергийната ефективност. Ако времето позволява, ремонтните дейности се очаква да започнат в началото на месец март, уточни кметът на община Враца Калин Каменов. Ще се търси техническа възможност децата в училището да не бъдат местени, да започнат така дейностите, така че да бъдат съчетани с предстоящите през края на пролета и началото на лятото ваканции на учениците. Все пак ремонт на покрив не се прави за няколко седмици. Изключително сложна и дълга процедура е, така че работата по ремонта на покрива на училище Софроний Врачански започва. За реализирането на проекта има издадено разрешение за строеж и предстои да бъде проведена обществена поръчка за избор на изпълнител на строително-монтажните работи за въвеждане на енергоефективни мерки в сградата. Стойността на обществената поръчка е в размер на малко над 136 000 лева.